село Горно Тиквеница, край път без маркировка, живееше Колю, известен с ерекция готовка. Не бил той инженер, ни пък с диплома от ВЕТ-А, ама всички го знаеха, дори и кмета. Кметът Пеню, с мустак и корем от банкет, все повтарял: «Колю, внимавай, щото ще има обект». Но Колю не слуша, в гората се метна и там го посрещна една коза сметна. Козата Шушана с поглед невинен, ама в душата й огън, шемет и спринт дивен. Колю се засмя: «О, тя е нежна и местна, само да извадя пътладжана от кесията тесна». Сцена се разигра, по-добра от сапунка. Кметът ги хваща: «Колю, това вече е лудница. Това не е коза, а моя муза балетна, а пътладжанът е за салата, съвсем диетна». Шушана изблея, кметът се плесна: «Ще ви докладвам в селската преса». Но после размисли, извади ракия. Айде, на здраве, да живее фантазията и еротиката в агрария.